продължаваме да говорим от втората част от нашите разсъждения. Първата част от нашата тема беше история и православие. Каква роля има историята за православието. И сега преминахме към втората част. Това е да говорим за доктрините в православието. Като вече с вас говорихме за доктрината за Бога, доктрината за Христос, за Троицата, за Святия Дух. И днес ще поговорим с вас за доктрината за църквата в православието. Сега по принцип в виждането на един православен вярващ, аз не говоря за доктрината, догмата, а говоря за виждането на един православен. За него църквата е храмът. Тоест, когато един православен вярващ говори и казва отивам в църквата или говори за църква, има предвид храма, свещеника, свещите, иконите и така нататък. Чакай, защо имаш видео тук? Една секунда само, че тук. Сашо, той трябва да си затвори камерата, да си я задраска. Мога ли да го задраскам? Може, пробвай. Да, той е спрямо в момента, аз го и затрих. Вижда ли се в момента или не? Сашо, кажи му да си напише имената, а не така с псевдоним, защото трябва да знаем кой слуша. Добре. Muted. Unmuted. Добре. Баба, Вили, значи там където ти е името, можеш да си сложиш, където пише Асер в самата програма, просто си напиши името. И не си включва видеокамерата или звука. Просто си напиши името да виждаме, че това си ти. Извинявам се за това спиране, просто Вили от Сливен тук се включи и малко тук имаме нужда от организационни неща. Добре, продължаваме. И така, ние стигнахме с вас до това, че за православието, за един православен вярващ, църквата е храма. Място, където той отива да се моли, място, където той отива да търси Бога, място, където той търси Бога, където пали свещи, където прави всякакви други неща. Но в доктрините на православието църквата не е само сградата. Сградата е част от църквата и ние с вас ще поговорим днес не толкова за сградата, защото ние ще имаме с вас отделна тема за храма. По-скоро ще поговорим и за доктрината на църквата в православието. Какво каза православието за църквата? И така ни отново с вас ще се върнем към Никео-Цареградския символ на вярата, който казва следното, че вярвам в едната света, вселенска, съборна и апостолска църква. Основното виждане в православието за църква е, че църквата е една. Ние вече споменахме, че православието претендира и говори за това, че истинска църква е само една и тя е православната. И в този случай според символа на вяра, точно така. Така че, когато говорим за едната, няма предвид само едина църква, т.е. единството на вярващи и единство на много църкви, но има предвид едната, че е една. И ние с вас ще си говорим сега за това, за едната църква. Но основното нещо, за което ще наблегнем в нашите разсъждения за църквата, което е в доктрините в православието го наблягат, това е, че доктрината за църквата се основава върху Никео-Цареградския символ на вярата, който казва: вярвам
в едната света Вселенска съборна и апостолска църква. Когато говорим за вяра в църквата, виждате как е формулирано в символа. Вярвам в Бога, вярвам в Христос, вярвам в Святия Дух и казвам вярвам в църквата. В православието има много силна вяра в църквата. Така че според православието, както човек вярва в Бог Отец, в Христос, така трябва да вярва и в църквата. В нейното единство, в нейната святост, в нейната съборност, в нейното апостолство. Така че основно това, което се основава доктрината, е именно върху Никеята град как символ на вярата. Християнската църква е едно такова определение, правилно, записано така, но отново казвам, за хората, понеже обучението като правило, проповедта в православието е много малка или почти замряла, поради тази причина много хора нямат познание. За много хора църквата си остава и си продължава да остава самият храм. Но според това определение, християнската църква, това е събрание на избрани от Бога хора, призовани да пазят Неговото Слово, да изпълняват Неговата воля и да извършат Неговото дело в света и в Царството Небесно. В Писанието църквата е наречена тяло Христово, невяста Христова, жив Божий храм, стълб и утвърждение на истината. Правилно, християнска църква е събрание на избрани от Бога хора, но ще видите, че когато говорим за църква, в същото време, както църквата е събрание от хора и както цитират текстове, че на Христос там, където има 2 или 3 събрани, там съм и аз посред тях, по същото време или в същото време, това, което се говори, например, че в храма присъства Святия Дух. И както, т.е. в храма в сградата говоря, че както Святия Дух присъства вътре в нас, като храм на Бога, така присъства и в храма, святото място. Споменах, че според православието църквата е едина. Извинявам се, нещо тук се е случило. Църквата е едина, а това означава, че понеже Бог е един, и Христос е един, и Святия Дух е един, така и църквата е една. Единството на църквата не е според някакви човешки авторитети и юридическа власт, но се постановява само от Бога. Хората, които са нейни членове, до тази степен, до която пребъдват в Неговата истина и Неговата любов. Православните християни вярват, че пълнотата на участието в Църквата Божия е само в историческата православна църква. Тоест, ти можеш да кажеш, че аз съм принадлежа на Църквата Божия, тогава, когато принадлежиш на историческата православна църква. В другите вероизповедания, според православието, съществуват препятствия за пълно единение с Бога. Тоест няма как в евангелска църква или в католическа църква да достигнеш пълното единение с Бога. Тези препятствия са различни и тяхното значение зависи от това на колко дълбоко хората възприемат тези препятствия и се придържат към тях, т.е. определени доктрини и догми. Например, такова учението на ролята на римския папа в католическата църква. Единството на християнската църква не се нарушава от времето или пространството, но се създава, т.е. това единство е създадено или се образува от благословената Свята Тройца, и всички, които живеят с Бога. И тук са включени святи ангели, починали праведни и всички, които живеят на земята според заповедите Христови и силата на Святия Дух. Тоест, това е единството на църквата. Ние с вас днес ще поговорим, че за православието няма разделение между небесна и земна църква. Разликите, които е, че едната е наречена воинстваща, т.е. тази, която е на земята, а друга тържествуваща, т.е. това всички тези, които са починали вече в Христос починали. Но единството на църквата се формира както разбирате, се формира от Бога, от Святата Тройца,
И църквата, това е единство между Святата Троица, между ангели, между починали праведни и всички тези, които живеят на земята. Църквата е едина и това е аксиома, която е очевидна за всеки християнин. И тук има текст от Ефесяни 4 глава 3 и 5 стих. Едно тяло, един дух, както и вие сте призовани към една надежда на вашето звание. Един Господ, една вяра, едно кръщение, един Бог и Отец на всички. Затова, когато се говори за църквата в множествено число, когато се говори за църкви, то тук става въпрос за локализиране на определени църкви, наличието на местни църкви, които са част от едната голяма единна църква. Така че, по принцип, когато се говори за църкви, винаги се има предвид според православието или според богословието, така ще кажем, или се има предвид многото местни църкви, които са част от едината църква, или наличието на различни вероизповедания, които са получили отделно съществуване, са се разделили от едината апостолска църква, която съответно е православната. Такова изречение, че има много такива църкви, според православието е неправилно и води до заблуда. И затова то казва, че както не съществуват много истини, въпреки че истината е многообразна, така и не съществуват много църкви. Но съществува само една истина православна църква. Въпросът за вътрешното единство на многото църкви и тяхното отношение към църквата ще бъде разгледан малко по-долу, с това ще говорим за това. Според православието, теорията, че съществуват различни клонови на християнството и църквата се състои от хора, които принадлежат към различни клонови. Според тях това богословие или тази идея е неправилно. Тоест, според теорията клонови на църквата, едината църква се осъществява според мярата на присъствието на различни вярващи в различните клонови. Православие, католичество или англиканство. Тоест, това според православието води до заключението, че преданието на истинната църква съществува винаги, т.е. винаги навсякъде, но в същото време и никъде. Което според православието ни връща към идеята на невидима църква и така понятието за църква някъде се разтапя. При това многообразие на дарови и исторически достижения на християнството се губи единството на църквата, което означава, че тя всъщност може да бъде само една. И според православието, преданието е само едно и то може да бъде запазено само от едината и истинска църква, в която се пази непрекъснато, забележете, преданието. Тоест от самото начало, от първите векове, църквата, която се появява, съществува и оттам нататък се пази това единство на преданието. И това единство се пази единствено само в православието. Така че има едина църква и когато задаваме въпроса коя е тази едина църква, съответно отговора това е православната църква. Това е тази църква истинска, в която се пази непрекъснато църковния живот, единството на преданието, което е и православието. И да допуснем, че едината истинска църква в чистия вид въобще не съществува на земята, а се съдържа по части в различни клонове, това означава да не вярваме на обещанието на Спасителя, че силите на ада няма да наделеят църквата. Това означава, че да запазя чистотата и единствеността на църквата, човечеството се оказа не способно. А според православието това е неверие в църквата и в нейната глава. Тоест да кажем, че църквата Христова, така наречената тяло Христово е невидимо, което съществуват хора или могат да бъдат присъединени хора от различни клонове на християнството, от православието, от католицизма или от евангелизма или от други църкви. Това според православието е неверие в
главата на църквата и неверие в църквата и в нейния глава. И ако не вярваме, което важно да го разберем, ако не вярваме, че съществува една истинска църква на земята и че тя съдържа във всички клонове на християнство, т.е. няма една истинска на земята, като така, дори чисто като административно, това означава, че подлагаме под съмнение думите на Христос, че портите на ада няма да наделее. Това е според православието. И щом човечеството е било неспособно да запази чистотата единството на църквата, значи това е неверие в църквата и в нейният глава. Затова единството на църквата, преди всичко, трябва да се разбира в смисъла на истинската неповредена църква на земята, въпреки че все още това мнение се отрича от многото други църкви. Това е според православието. За разбирането на единството на църквата е нужно да утвърдим абсолютната идея, че единството на църквата или на църковността, както се изразявате, трябва да се тълкува единствено светлината на абсолютизма. Т.е. има само една, едина и единствена и истинска църква, която пребъдва в истината неповредено и затова е в пълнота. И учението на единството на църквата се свързва с единството на православието и това е т.е. единство, една, историята на православна църква, всичко това означава именно, че църквата е една единствена. Съществува вътрешно и външно единство на църквата. Вътрешното единство на църквата, това е единство на тялото Христово и живот в Христос. Църковност, т.е. така ще кажа, църквата като институция на земята, това преди всичко е таинственият живот в Христос и с Христос, в единство на този живот с цялото творение и в общение с целия човешки род, който се състои от светиите на земята и небесата в единение с ангелския свят. И тук се цитира един текст от Евреи 12 глава, където се казва следното. Вие обаче пристъпихте към планината Сион и към града на живия Бог, небесния Иерусалим, и към десетки хиляди ангели, към тържественият събор и църквата на първородните, които са написани на небесата, и към Бога, съдия на всички, и към духовете на праведници, които са достигнали съвършенството. Това наистина има един такъв текст в Евреи, това не е нещо измислено. Но тук се говори за това, че ние всички пристъпваме към, т.е. тук се изброяват ангелите, църквата, тези, които духовите на праведници, които са достигнали съвършенство. И от този стих се вадат именно този извод, че единството на църква значи нейната единственост, т.е. че тя е една единствена. Това е живота в църквата и затова преди всичко тя има не количествено, а качествено определение, което е също интересно определение. Качеството, това е единството на църковния живот като тяло Христово, който се проявява преди всичко в тържественост на църквата. В единството на църквата, църковния живот също така пребъдват тези, които светът не познава и които не познават света. Това са монасите, така ги нарича църквата, или отшелници. Така че те също съставляват едно вътрешно единство на църквата. В този смисъл, според православното разбиране, думите на Христос, които той казва на Петър, ти си Петър и на този камък аз ще създам моята църква, според православието камъка Петров или Петър, т.е. този камък, се разбира като вяра, която е изповядана от Петър и разделена между всички апостоли. Сега забележете как се тълкува това нещо. Като вътрешно единство на правилната вяра и живот. Но това единство на църковния живот се разкрива като вътрешно качество, което е разкрито в живота на земята, историческа, воинстваща църква. Това единство се проявява в единството на вяра и съзнание, в вероучение, в единство на молитви и свещенодействия,
Така че всичко това единство на църквата означава, отново казвам, съединение с земна и небесна църква, за което ние ще говорим. След това ще се върнем още към светостта на църквата. Сега само една секундичка ще продължим. Според Климент Александрийски, който е писал в 3 век, църквата диша с едно дихание. Този израз посочва на духовно-нравственото единство, което съединява всички членове на християнската църква. За единството на църквата като тяло, глава на което е Христос, а членовете са всички християни, не веднъж апостол Павел говори в своите послания. Ефесяни 1.22, където казва, че той покорил всичко и поставил под неговите нозе, под нозете на Христос и когато го направил глава на църквата, която е тяло негово. 1 Коринтияни 12 глава, както тялото едно има много членове, така и всички членове на едно тяло съставляват едно тяло, което е така е Христос. И така ние всички с един дух се кръстихме в едно тяло. Юдеи или елени, роби или свободни, всички сме напоени от един дух. Според учението на апостол Павел, отново казвам, това е тълкование на православието, църквата е едина, защото бидейки тяло Христово, тя съединява вярващите чрез единството на вярата, кръщението, Евхаристията и причастието на Святия Дух. Както тялото и главата съставляват един човек, така църквата е Христос. Са едно. Както нашето тяло е нещо едно, но се състои от много членове, така и в църквата. Всички ние сме едно. Тя се състои от много членове, но тези всички много съставляват едно тяло. Един дух, затова казахме за значението на Троицата и значението на Святия Дух, който образува църквата. Един дух, който съставил едно тяло и ни възродил, защото няма такова нещо, че един е кръстен с един дух, а друг с друг. Но каза Библията, всички са кръстени с един дух. И оттам се вади извод, че църквата е тялото Христово. Когато говоря за църква, тяло Христово, имат преди, че тя е само една единствена. Учението за единството на църква, за единството на църквата и изиграло много сериозна роля при отработването на критериите, по които църквата трябва да се отнася към тези, които са отпаднали и към еретически такива общества. Такива общества съществували и в епохата преди Константин и в епохата на Вселенските събори и продължавали през всички следващи векове, съществуват и днес. В Древната църква към такива групи, които не принадлежали към църквата, едината, са отнасяли със строгост. Някои автори, например от първите векове, са признавали тези общества абсолютно лишени от благодата, а техните таинства недействителни. Други са допускали, че в еретическите общества, въпреки че са отделени от едината църква, съществува някаква степен на църковност и благодатен живот, което не е напълно изчезнало. Има още от първите векове много такива текстове. Например, има книга за единството на църквата на Киприан Картагенски, за който ние ще говорим. Така че, според православието, църквата може да бъде една, единствена и други не могат да бъдат включени. Това виждане се основава въз основа на преданията, въз основа на писанията на отците, за което аз вече ви споменах. Така че първото това е, че църквата е една
единствена, абсолютна и не може да има друга. Освен, че църквата е една, църквата е свята, вярвам в една свята църква, забележете, отново казвам, вярвам в църквата. Светостта на църквата идва от светостта на самият Бог. Членовете на църквата приемат участие в божествената святост до толкова, доколкото живеят в общение с него. Тоест, всеки може да се докосне до тази святост, обаче ако живее в общение с Бога. Според православието, греховете и грешките често наотделят от Божието единство. Затова земните членове и църковните организации не могат да се отъждествяват с църквата и нейната святост. Църквата е свята и това според православието е нещо, което е очевидно и ясно. Защото ако Христос, който е главата, е свят, съответно църквата също е свята. И тук се дават текстове от Стария завет, бъдете свят, защото аз съм свят, което се изпълнява в Новия завет чрез боговъплъщението, което се представя чрез освещение на човешкия род, чрез църквата. Тоест, според православието, чрез църквата, целият човешки род се освещава. И в Исаия 5 глава се цитира: Христос възлюби църквата и предаде себе си за нея, за да я освети. Освещението на църквата, което е извършено чрез Христовата кръв, се осъществява чрез Святия Дух, който Бог дал в денят на Петдесятницата в тези, които са пребъдали в църквата. Църквата е дом Божий, както и нашите тела са храм, където обитават Святия Дух. Това, което преди малко казах, че въпреки че се говори, че църквата е събрание от хора, една църква, една сграда, дори да няма в нея присъствие на други хора, в нея присъства Святия Дух. И затова молитвата, въпреки че православието признава, че човек може да се моли, не е задължително само в храма, може да се моли някъде навън, може да се моли вкъщи, но въпреки това се смята, че в православието в православният храм има по-особено присъствие на Бога и на Святия Дух. Така че църквата е дом Божий, както нашите тела, място, където обитава Святия Дух. Затова живота в църквата е святост в активен и пасивен смисъл. Тоест, активен смисъл това е самото освещение, че ние се освещаваме и сами правим нещо. И третото, това е приемане на освещението. В живота на църквата това е висша действителност, към която ние се приобщаваме и чрез която ние се освещаваме. Светостта е същност на църквата. И без това свойство, без това качество тя не може да съществува. Светостта е основно свойство на Бога или качество на всички качества, които в себе си съдържа като белият лъч различни цветове. Вие знаете как светлината, която е бяла, при преломяване през водата, например, се появяват различни цветове. Така и светостта според православието, така е описана. Живота в Бога, това е святост, извън която въобще не съществува в църквата никакви духовни дарове. Затова светостта, според православието, е синоним на думата църковност или църква. Затова е ясно защо в апостолските писания християните били наречени светии. И във всички послания, които апостол Павел пише, той каза всички светии. Означава ли, че тези всички общини били и тези всички общества били напълно святи? Ами не е съвсем, защото примерно достатъчно да си спомним църквата в Коринт. Това е, отново казвам, аз разсъждавам и за мнението и виждането на православието за светостта на църквата. Но, въпреки това, т.е. светостта на църквата не се променя от това, че хората в нея могат да бъдат не святи.
Въпросът за светостта бил поставен и разрешен от църквата в нейната борба с монтанизма и донатизма. Намаляване на църковната дисциплина, на покаянната дисциплина, предизвикала много сериозна реакция в монтанистските кръгове, където започнали да говорят за нов догматичен възглед, според който тя е общество на съвършено святи. Тоест хора, които са абсолютно святи, в които не може да има никакъв грях. Въпреки, че и те са правили грях. Това, което църквата направила и което постановила следното, че силата на освещението в таинствата се предоставя чрез законно поставеният свещеник, а не чрез силата на неговата лична святост, а чрез действието на Святия Дух, който живее в църквата. Тоест, се казва, че светостта се получава чрез таинствата, когато ние ще говорим с вас за форма на православието, за обредност, ще стигнем до извода, че в православието благодатта се получава чрез и светостта се получава чрез таинствата, които са преподавани пък от свещени. И който пък съответно според православието получава тази сила от Святия Дух, а не от него самият. Освен, че църквата е свята, църквата е съборна. Думата съборна или католическа означава, или кафолическа, католическа не означава, че е католическата църква, означава напълно завършена, която не се нуждае в никакво допълване. Понякога съборността на църквата или католичност, което е едно и също нещо, се разбира като това, че тя е вселенска във времето и пространството. И въпреки, че църквата наистина е вселенска, тя е навсякъде, за всички и във всички времена, тук се има нещо предвид друго. Терминът католическа от самото начало, още в първите десетилетия на втория век, по-скоро говорили за качество, а не за количество. Тоест са имало предвид пълнотата на църквата. Още от самото начало, още преди църквата да се разпространи, тя била назована католическа. Първоначалната апостолска църква в Иерусалим, в други църкви в Антиохия, Ефес, Коринт, в други градове или Рим, са били католически, както и всяка православна църква днес. Защото в тях присъствало нещо основно, което съставлявало същността на истинската църква Христова. Бог, който напълно и съвършено явил себе си чрез Христа и Святия Дух в всяка църква, във всяка поместно общество от християни, верни на апостолското учение, иерархия и таинство. Тоест църквата означава, освен че съборност, освен че означава, че тя е вселенска, означава, че тя още е напълно завършена. В нея няма нужда да се допълва нищо. Затова разбирате от тази идея, откъде идва идеята за това, че няма промяна в самото православие. Както се появило от самото начало, в 10 век както се формира вече като богослужение, като литургия, оттам вече няма никаква промяна, защото смятат всичко вече е завършено. Завършено започнато от Христос, продължено от апостолите и довършено от отците на църквата, от преданието. Затова днес няма почти никакво развитие, т.е. няма нужда от никакво допълване. Ако ни възразявате, ще направим една кратка почивка и след това ще продължим. Който казва, вярвам в едната света, вселенска или съборна и апостолска църква. Сега тук за апостолска църква много има претенденти и много хора претендират и казват, че те са от апостолите и те борят своето от начало. И те водят своето начало от
От апостолите. Защо църквата е апостолска според православието? Защото самият Христос е посланник, т.е. думата апостол значи посланник. Самият той е посланник от самият Отец и Святия Дух, което не веднъж в много места го има като текст. Йоанна 20 глава, както Отец изпрати мен, така и аз изпращам вас. Тоест, първият посланник, това е самият Христос. Той пък е този, който изпрати апостолите. И апостолите отиваха в света и основаваха църквата, като самите те ставаха основата, фундамента. В този смисъл църквата е наречена апостолска, защото първо тя е основана върху Христос и Святия Дух, които са изпратени от Бога. Второ, тя е основана върху апостолите, които са били изпратени от Христос и изпълнени със Святия Дух. Това е първата страна на момента, т.е. защото тя е основана върху Христос, Святия Дух, върху апостолите. И втората причина, защо църквата е апостолска, което между другото е хубаво и ми харесва, дано това да е правилно и не че да е правилно, но дано това да е нещо, което да се прави реално, а не само да се говори. И това е, че самата църква в нейните земни членове е изпратена от самият Бог да говори за Неговото царство, да пази Неговото слово, да изпълнява Неговата воля и Неговите дела в този свят. Православните християни вярват в църквата, както преди малко ви казах, по същия начин, както вярват в Бога Отца, Бога Сина и Бога Святия Дух. Те вярват, че сред падналото и грешно човечество, пълното и съвършено общение с Бога щеше да бъде невъзможно без църквата. Без божествената, мистическа и духовен неин живот, без таинствата. Църквата, това е Божий подарък на света. Това е дар на спасението, знанието и просвещението, прощението на греховете и победата на тъмнината и смъртта. Това е дар за общение с Бога чрез Христос Исус и Святия Дух. И този дар се дава на нас завинаги, без никакви условия от страна на Бога. Хората могат да решат да се борят срещу църквата, вярващите могат да отпадат и да се отделят от нея, но сама църква е стълб и утвърждение на истината, завинаги остава непобедима, несъкрушима и портите на ада няма да я наделеят. Христос възлюбил църквата и предал себе си за нея, като я осветил чрез своето слово, за да я предоставя на себе си чиста и славна църква, която няма ни петно, ни порок. Тази тайна е велика, но аз говоря по отношение на Христос и църквата. Тоест, вижте сега какво е църквата. Не, че православието утвърждава, че те са правилната църква, за да стигнем до правилния извод. Просто те твърдят, че има една църква и това е истинската Вселенска църква, която започва от апостолите. И след това тези, които започват да се отделят от нея, това са тези, които се отделят от църквата. Но въпреки, че тези хора се отделят, църквата продължава да стои, тя е една единствена, понеже е основана върху апостол Петър. И това, което те поставят ударение, че Христос каза на Петър: и ще основа моята църква в единствено число. Тоест, това е църквата, която ще основе самият Христос върху апостол Петър и тя ще бъде една единствена. И вече ви споменах и за другите утвърждения на православието, че понеже Христос казал, че църквата ще бъде портите на ада няма да наделеят, за да кажем, че няма една единствена църква на земята, това означава, че не вярваме в главата на църквата Христос и не вярваме в самият Христос. Така че православната еклесиология или доктрината на църквата, която се формирала в продължение на векове, отново казвам, според различните въпроси, които се появяваха, например през епохата на Вселенските събори, когато възникваха определени въпроси
за това как се отнасят към определени ереси. И по този начин се формирала идеята, че църквата е една, всичко останало са тези, които имат определени препятствия и, както споменахме, и не могат да достигнат до истината за вярата. В Новия Завет за църквата се говори не веднъж, според православието, въпреки че авторите на свещените книги ни правят опит да определят какво е църква. Христос описва реалността на църквата, като използва определени такива метафори. Едната от метафорите в църквата е овче двор. Христос е пастирът, неговите ученици са овце, които слушат неговият глас и които той назвава по свое име, и те върват след своя пастир и след чужд не върват, защото познават неговият глас. Йоанна 10 глава. Друга е такава метафора, която се използва за църквата, което православието също подкрепя. Това е, че църквата е една лоза, а клоновете са членовете, вярващите. Духовното единство на учениците със своят учител се уподобява на единството, което съществува между лозата и клоновете. Който пребъдва в Христос, той принася много плод, а клона, който не принася плод, или клонката, която не принася плод, се изхвърля. Това нещо е много важно и ние сме тези, които трябва да го използваме, когато говорим. Вижте ние какво говорихме. Кои са тези, които са част от църквата? Това са тези, които изповядват и живеят. И с това, когато говорим с един човек, който назовава себе си православен и казва, аз съм такъв, първото нещо, което трябва да кажем е дали живееш съобразно това, което вярваш. Като отново казвам, важната задача е, понеже някой от вас все пак пита как да говорим с православни, важната задача нашата задача не е да опровергаем техните обреди и традиции, но да наблегнем на техните доктрини, в които те вярват, които изповядват православието, с една единствена цел да ги насочим към истината, към Христос. А вие виждате, че колко много места и текстове има, като премахнем всички обреди и традиции, колко места има в техните вероопределения, където може да говорим за това, че църквата е, ето примерно това, че сега споменаваме, че църквата е единна с Христос, т.е. вярващ с Христос. И това е нещо, което също може да го споменем. В апостолските послания има други метафори, които описват църквата като тяло Христово, като невяста Христова, като храм Божий, като духовен дом. Традицията на светите отци добавила още такива определения като на църквата, като Ноев ковчег, като духовна болница или място за лечение. Но в Никей от Цареградския символ на вярата, църквата била определена като единна, свята, съборна и апостолска. Така че това, което ние трябва да знаем, е да разбираме, че църквата е едина, свята, съборна и апостолска. И ние за всяко от това нещо, по нещо казахме. Определените отци на църквата също говориха за единството на църквата. Ето, например, Климент Александрийски, първият, който казва следното. За да може да разберете, имайте предвид, че Климент Александрийски, това ние говорим за трети век, ние не говорим ние не говорим за някакво сега времето, примерно. Но ето вижте какво казва той. Понеже православието оттам черпи своите източници, помните ли за когато говорихме за преданието, част от преданието е кое? Светоотческата литература, т.е. учението на отците. И затова казва православието. Съществува само една, т.е. казва Климент, оттам взима извода и православието. Съществува само една истинска църква. Това е тази, на която принадлежи правото да бъде първа, главна и основна.
Именно на нея принадлежат според Божията воля всички праведници. Има само един Бог, един Господ, който заслужава уважение и почет. И църквата по същия начин според своето естество е тази, която също е едина, като имитира по този начин единството, което е съществувало от самото начало. Според своята природа, църквата трябва да бъде едина и разделението е, когато се дели тя на много църкви, към което се стремят еретиците, това е насилие върху нея. Ето ви един човек. Един човек, който пише, от който после взима основание цялата църква, като каза и потвърждава следното, че всичко останало е насилие. Тоест идеята е, че съществува само една истинска църква. Това не е идея, която днес са измислили. Това е идея, която идва още от първите векове на християнска църква, по-скоро от първите векове на свободната църква. В 5 век вече Кирил Александрийски развива учението за това, че единството на учениците Христови в лоното на църквата, това е както е единството между лицата на Святата Троица. Тоест, разбирате ли какви сравнения са правят от самото начало и защо православието претендира, че само тя е една единствена? Поради простата причина, че отците са го твърдяли, а отците дори са сравнявали единството на Христовите ученици, както единството между лицата на Святата Троица. Тоест в момента, в който подложим на съмнение и кажем, че няма такава единна църква, няма такова единство, това означава, че съответно подлагаме на съмнение единството, което съществува между лицата на Святата Троица. Размишлявайки за молитвата на Христос в единството на вярващи в Йоанна 17 глава, свети Кирил пише. Той казва, Христос се моли и казва, да бъдат и те едно, както ти, Отче, си в мен и аз съм в теб, да бъдат в нас едно. И така той се моли за съюз на любовта, единомислието и мира, съюз, който води вярващият към духовно единство, което води до неразделно единодушно единение, което е според единството на Отца и Сина. Тоест, когато говорим за единство на вярващи, според този текст в Йоанна, Кирил Александрийски казва, че единството на Святата Троица, това е пример за подражание за християните. В примера и образа на неразделната любов, съгласие и единство, което е в единодушие заедно с Христос, по този начин ние разглеждаме именно единството на Христовата църква. Основният фактор на църковното единство според Кирил Александрийски, това е святата Евхаристия. Участие в причастието на плътта и кръвта Христова, които правят християните единно църковно тяло. Единството на християните чрез причастието е неотделимо от тяхното единство чрез единение в Святия Дух. Тоест, не можем да кажем, че според православието, отново казвам, че има едно единство, което се изразява чрез Евхаристия в една църква, в друга по същия начин. То е само едно и само в единството и само в едината църква. Учението на Киприан Картагенски се основава върху разсъжденията за това, че единството на църквата се изгражда въз основа на това, което Христос казва на Петър. Тоест, аз ще основа църквата и портите на ада няма да наделеят и ще дам ключовете от Царството Небесно. И каквото ще вържиш на земята, ще бъде вързано на небесата, и каквото разрешиш на земята, ще бъде разрешено на небесата. И това е единият текст,
И другият текст, това е, че Христос казал на Петър: паси моите агънца. По този начин той основал църквата върху един. И въпреки, че той след своето, това са думи на Киприян, и въпреки, че след своето възкресение той дава равна власт на всички апостоли, като казва: както Отец изпрати мен, така аз изпращам вас. И комуто простите греховете, ще се простят, на когото не простите, ще бъдат непростени. Но за да покаже единството на църквата, той от самото начало започва да говори за единство, като въпреки, че дава на всички апостоли власт, нали? Но, казва Киприян на Петър, чрез това, че казва: паси моите агънца, върху тебе ще основа църквата, не е върху всичките апостоли. Тоест, въпреки Петър и другите са имали, според Киприян, равно достоинство и власт, но за да покаже единството, и думата един, отново казвам, се подчертава, това е чрез идеята за това, че ще основа църквата си върху един камък. Учението за първенството на Петър, като основа на църковното единство, получило на Запад развитие, според което била изработена теорията за това, че църковното единство, т.е. идеята на църковното единство или гаранцията на църковното единство, че от Петър директно преминал към първият римски епископ и оттам нататък вече има на тази приемственост към апостолите. В православието не се разглежда по този начин като личностно, но по-скоро се говори за това, че църквата е място, където че църквата е само една и че когато Христос говори: ти си Петър, върху тази канара ще основа моята църква, именно говори, че Христос основава църквата си върху един. Това означава, че тя е само една, а не много. Много важно да подчертаем, че ключов момент в учението на Киприян е утвърждението за това, че извън църквата няма спасение. И ние ще говорим с вас, затова ние ще имаме, когато ще говорим за спасението. Това е относно единството, съборността, светостта и апостолството на църквата. Обаче, има в православието още една такава идея, за която искам също да си поговорим. Това е идеята на църквата, че има единение между земна и небесна църква. Според православието, те казват: ние вярваме в тъй наречената и наистина такава свята вселенска и апостолска църква. Сега забележете, която обема всички и навсякъде, които да били те, вярващи в Христа, които сега, намирайки се в земно странстване, още не са се въдворили в небесното отечество. Тоест, това са всички хора навсякъде и тези, които са починали, съставляват земна и небесна църква. И тази доктрина за земна небесна църква води съответно до образуването на други идеи и други доктрини и най-вече към идеята за молитвите към светите, за които ние ще говорим. Единството на църквата трябва да бъде разглеждано и разбирано не само като единство на земната воинстваща църква, така е наричат православието, т.е. земна църква е наречена воинстваща, т.е. единството се разбира не само като единство на всички вярващи, които живеят на земята, но и съвкупност небесната тържествуваща църква. И не само при известно време на своето съществуване, но и в последователността на времето, т.е. като историческо единство. Църквата е винаги една. Отново се връщаме към идеята за единството. През всички дни на своето съществуване, от времето на своето основаване до наши дни, и ще пребъде една до края на света, защото живее с неизменни начала, заложени в нейната основа. Един глава Христос оживотворява с един дух. Всички заминали от нас праведници са наши брата и сестри в Христа. Те са били подобнострастни нам човеци, но си спасили сферата, с която спасяваме и ние. Са моли същите молитви, с които са молим и ние, при същите спасителни таинства, които имаме и ние,
и при същите условия, които се спасяваме и ние. Тоест, земната и небесната църква, това е единение на вярващи, които са били преди. Църквата съставлява всички вярващи, но отново казвам, тези, които принадлежали към едината православна църква, пак отново, не всички, които са вярвали, а тези, които са вярвали и принадлежали към православната църква. И общението между православна, земна и небесна църква се състои в това. В молитвите, вярата и любовта. И тук се дават текстови определения. Ние ще говорим с вас. Тоест, православието вярва, освен че изповядва, че има земна и небесна църква, изповядва и идеята, че между земната и небесна църква има общение. И отново се дава същата тази идея, че както Троицата е неразделена и слята, така също и небесната и земна църква. Тоест всички хора, които са вярвали през цялото време на историята на църквата, те са тези, които, отново казвам, едните са наречени воинстваща църква, другите са наречени тържествуваща църква. Едните продължават да воюват, продължават да се борят, а другите са тук на земята. И оттам идва идея следната, че понеже за Христа няма мъртви и всички са живи, и починалите също са живи, и те също част от Христовата църква, и според православието, по същия начин, както аз мога да помоля, например, някой жив вярващ да се моли за мене, така мога да помоля и някой от починал вярващ да ходатайства за мене. Тоест, чрез ходатайство на молитва да се моли за мене. Оттам и да отново казвам идеята за земна и небесна, за такова, за молитви на светиите. Но много важно. Според православието не бива да смесваме, въпреки че отново казвам, че има между тях общение, но не бива да смесваме тази църква, която е на земята, с тази, която е на небето. Защото, както мислят някои от еретиците, че едната и другата съществуват, че двете те правят като че ли две стада на единия архипастер Бог и се освещават от единия Святи Дух. Така да се сместват те е неуместно и невъзможно, понеже едната е воинстваща, още на път, а другата тържествуваща вече победата, достигнала Отечеството и получила наградата, която ще стане с цялата Вселенска църква. Понеже човек е изложен на смъртта и не може да бъде постоянно глава на църквата, нашият Господ Исус Христос, държащ сам като глава кормилото на управлението на църквата, управлява я чрез светите отци. И тук вече се говори за управление на църквата. Но съществува земна и небесна църква. Вие допълнително може да прочетете, има допълнително различни материали. Оттам отново казвам, идва идеята за единство между тези двете църкви. Тоест, когато говорим за единство на православието, имаме предвид, че тя е една, но също така имаме предвид, че тя е съединена чрез общение. Чрез общението в молитвите и така нататък. Ето, например, какво потвърждават. Чувайки нашите молитви, сега, понеже някои хора, специално, примерно, в евангелското богословие дават текстови, според православието, те казват така, дават текстови, че имаме само един ходатай Христос. Те казват, че тези светии не са ходатаи за нас в смисъла както е Христос.
чувайки нашите молитви, светиите, не могат да останат безразлични към нашето състояние. Просвещавайки със святост и благодат, те помагат на нас, взаимствайки тази благодат, която получат от Христа, който е източник на благодата. Така луната, която осветява земята нощем, приема светлината от слънцето и тази светлина ни е приятна. Ако молитвата още при живе има голямо значение, толкова повече молитвите на светите ни помагат, като се развъзват възлите на тялото. Тоест, светиите, които са вече извън тези тела и нямат този проблем, за който говори апостол Павел, че аз живея в това смъртно тяло, ние сме обкръжени от злото на земята. И призоваваме светиите, за да пронижат с молитвите си ефирното пространство. Те знаят нашите трудности, нашите нужди и подсилвайки нашите молби чрез молитвите си, ги възнасят към Бога. Свети Кирил Иерусалимски в своята беседа за литургия учи. Заставайки на молитва, сега ето какво се учи още от самото начало, или поне има такова предание. Заставайки на молитва, ние трябва да призоваваме патриарсите, пророците и други ветхозаветни праведници, а така също новозаветни светии, за да може чрез техните молитви и застъпничеството Бог да приеме нашето моление. Свети Василий Велики в словото за 40-те мъченици казва: скърбящите да прибягнат към 40-те мъченици и към тях да прибягнат веселящи се. Едните да придобият освобождение от скърбите, а други се запъднат с упование. Православната църква призовава: Господи Исусе Христе, Сини Божий, по молитвите на Твоята пресвета майка и на преподобните и богоносни наши отци и на всички светии, помилуй и спаси нас. Ето ви отново тази идея. Светците оказват влияние и ни помагат не със своята сила, а чрез благодата и светостта, които изхождат от едната благодатна глава на църквата Исус Христос. Членовете на земната църква призовават молитвите с тези, които принадлежат към светиите на небесната църква. И те ни оказват помощ по 3 начина. Ето какви сте начини. Чрез невидима сила, която черпят от източника на благодата Христос, както те се изразяват, чрез своите явяване, т.е. могат да се явяват дори, и чрез различни такива средства. Това е относно църквата, нейното единство, земна, небесна църква, относно качество на църквата, това, че тя е съборна, това, че тя е вселенска, т.е. съборна и вселенска, свята, апостолска, и едина. Нека се върнем към символа на вярата, който казва следно: една, свята, вселенска, съборна и апостолска църква. Това е доктрината на православието за църквата. Че тя е една, тя е съборна, т.е. една означава, че тя е една единствена и няма други. Тя е свята, означава, че тя черпи своята святост от Христос, който е нейн глава. Тя е съборна, завършена и тя е апостолска, т.е. носи своето начало, взима своето начало от апостолите и от Христос, продължава в отците. Така че идеята на православието е, че Христос предал на апостол, Христос първо спасил човечеството, след това продължил това дело чрез своите апостоли, които натам нататък предали пък на своите ученици, които предали оттам нататък на отците, и по този начин се развива учението на православието, точно се развива църквата, която отново казваме е една свята, вселенска, съборна и апостолска. Имате ли някакви въпроси? Всички ме чувахте, нали? Нямаше нещо проблем с звука.